Здравейте, да, и зрители. Тук съм на скукливата пътечка. Ето правят тръбите за... полагат тръбите за пречиствателната станция към Сливен. И сега ще се спускам надолу към вилна зона Бътмиш. Днеска е прекрасно. За сега още не е голямата жега. Е, долу разбира се в равнината ще ме напече пак, ама кога се прави, аз съм се свикнал. Все пак съм маунтин байкър. Приятно гледане, бъдете здрави и сполучлива и хубава седмица. Забавничко е тук, но да. Скипистата преминаваме сега. Пътеката, скипистата, аз така си я наричам. Иначе то е ясно, че не е скиписта. Просто прилича на такава. Тук, аз предпочитам от тук. Утре има тук обаче.
аз се сетих за Светлинчо. Сега е на палатки. Надявам се другата седмица вече да караме заедно. Поздрави, братленце! Това спускане е също и заради тебе. Приятно скиване, бро! И всички останали, които не сме се виждали скоро. Петьо, Боян, братовчето на Петьо, Даката, Марчо и той. Посвещавам това каране на всичките тези хора. Много ми е кеф днеска. Даже за кеф, той път ще си скачам мостченцето. О, да! Ей, после ще надуя музиката. Слава хит на Королова. Спиди Гонзалес. Самозабавлявам се, драги зрители. Това е последната граница преди полутяването. Първе, сенчица, не е жега все още. Преди малко, което коментирах за скоростите бокс, че са ми много удобни и практични, иска да кажа, че не само самия дирайльор е добре направен и венците, които са отзади, но и е това
пред слушателчето, което е командата. Много удобно е направено с палеца. С един палец, с един пръст да контролираш качане и сваляне на скоростите. При Шимано не е така. При Шимано е два палец, с два пръста. Показалец и палец. Така е много по-удобно, стига да му свикнеш. Бързо му свикнах, въпреки че от години съм на Шимано скорости. Лечи се, че Шимано не са толкова, ако мога да кажа, професионално насочени към карачите, които са. Няма такова удобство.